зрители, вече сме почти на края на 2010 година. Разговаряме с председателя на Общинския съвет, господин Младен Шишков. Здравейте! Здравейте от мен! Каква беше 2010 година за вас? В личен план 2010 година беше сравнително добра. Имах така добри възможности за работа и за изява, така да се каже, дейности, които не съм правил през изминалите години. В обществен план смятам, че 2010 година беше добра за община Раковски, респективно и за Общинския съвет. Бяха взети доста решения, свързани с обществения живот на общината, решения, които повлияха доста и за кандидатстване по европейски програми, неща, които ще бъдат пряко неща, които пряко ще засегнат жителите на цялата община. Така че, ако трябва да направя една оценка на 2010 година, смятам, че оценката е добра. Да. А за 2011 година какви нови планове, какви нови идеи имате? Много ли нови планове и мечти сте си поставили да изпълните? За 2011 година продължаваме започнатото от 2010. Има още доста работа да се свърши, за да могат да бъдат приключени проектите, по които работим. Ще бъдат отворени нови проекти, така че ни чака още доста работа през 2011 година. Благодаря. Нека от екрана на канала им да пожелаем на нашите зрители една хубава и щастлива нова година от вас. Да, пожелавам на всички жители на общината най-напред щастие, семейна обич и нека да бъдем по-добри. Защото истината е, че ако не сме добри, резултати няма да бъдат постигнати. Нека да си стиснем ръцете, да загърбим миналото, да загърбим лошите неща и да гледаме само оптимистично напред. Това е най-важното за 2011 година, което искам да им пожелая. Благодаря. На здраве! И аз благодаря. На здраве! Уважаеми зрители, нашите срещи продължават. Сега пред нашия микрофон ще застане и господин Божидар Земярски, общински съветник. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно. На мен също. Каква беше 2010 година за вас? Каква оценка бихте направили? Общо взето мисля, че беше добра. Имам едно малко детенце, което расте, което стана на година и 3-4 месеца. С него дойде и радостта, големият син и той расте. Мисля, че в професионален план и в личен план годината беше добра, да. А какво бихте си пожелали за 2011 година? Значи за 2011 основно си пожелавам здраве на семейството, което е най-важното, защото мисля, че който е здраве ли сме, оттам натам всичко ще бъде добре. Естествено и финансови приходи няма да са зле дошли към тази година. Най-важното е здраве и късмет. Благодаря. Нека да си кажем на здраве и да пожелаем една хубава и щастлива, успешна нова година на нашите зрители. Заповядайте, микрофона е ваш. Пожелавам на всички зрители честита нова година, весела Коледа, тя вече мина, на патерици и новата година да ви донесе само щастие, здраве и успехи от мен. Благодаря. На здраве. На здраве. Живи и здрави и на здраве, уважаеми зрители. Весела и щастлива нова година. Уважаеми зрители, особено ми е приятно отново да ви представя кмета на община Раковски, господин Иван Антонов. Здравейте! Здравейте! Радваме се, че отново имаме възможността да се срещнем, да направим една малка, кратка оценка на 2010 година. Каква беше тя за вас? Както за всички нас, 2010 година и за община Раковски беше трудна година, но смятам, че предвид вилнееща не само в България, но в цяла Европа и в света финансово-икономическа криза, се справихме добре. Бюджетът е балансиран, приключваме годината финансово в прилично добро състояние. Следващата година се надявам, че ще бъде доста по-успешна за нас. Приключваме годината с спечелени и подписани договори за финансиране на два големи инфраструктурни проекта за общината на обща стойност над 9 милиона лева. В момента започнаха подготовка на тръжни документации и избор на изпълнител по единия, предстои и по другия проект, така че надявам се, че през следващата календарна година ще започне изпълнението на два наистина много важни и големи инфраструктурни проекта за общината.
А 2011 година, как смятате да я посрещнете? Имате ли, освен да продължите работата по начертаните задачи, нови поставихте ли си вече? Разбира се, 2011 година, още първия месец, януари месец, внасяме проекта за водния цикъл на град Раковски, който е на стойност над 60 милиона лева за доизграждане на главните канализационни колектори, вътрешна канализация и пречиствателна станция на града. Това е много хубаво. Съвсем наскоро се надяваме и това да се случи. Едно пожелание от вас към нашите зрители за новата година. Разбира се, искам да пожелая на първо място новата година да им донесе най-вече много здраве, семейно щастие, благополучие, новата година да бъде много по-успешна и за тях, за вашите зрители. Искам да пожелая на вашата телевизия да бъде много по-успешна също новата година и за вас. Радвам се за това, което правите, защото нашите граждани трябва да бъдат информирани. Вие сте наистина в момента единствената местна медия. Поздравявам ви за това, което правите и ви желая успех. Благодаря, на здраве, весела и успешна нова година и на вас. Благодаря и на вас също и на вашите зрители. И така, нашите срещи продължават. Присъединяваме се тук към вашата група. Здравейте, казваме на господин Тачев, кмет на село Белозем. Как сте? Много добре. Много добре, да. Радваме се за което. Коледа как изкарахте? Коледно настроение много добре. Изкарахме Коледа, както 8 година вече, както всяка година. Коледното хоро на площада, големия огън, фойерверките и множеството на центъра. Най-радостно е това, че тази година имаше доста хора, за разлика от други, и напукна на тази криза хората така излезнаха да се повеселят, да отворят душите си, така, да отдадем дължимото на хората. Аз пак казвам, винаги съм казал, че хората дават душевност на абсолютно всяко едно мероприятие ли било, сграда ли било, каквото и да е. Има ли хора, има всичко. Хората са най-голямата ни ценност. Така е. Да, най-богат сме в това отношение, с добрите хора. Каква беше 2010 година за вас? Каква оценка бихте й дали? Успешна, добра година? Има ли неща, които така и не успяхте да постигнете и може би през 2011 година ще си поставите нови цели? Ами, аз искам да бъда много лаконичен. Един живот не ни стига да направим това, което искаме, така му ли една година. Все пак в края на годината си правиме една равносметка. Така от материална гледна точка, така малко неща се направиха в Белозем тази година, но така акцентираме на духовното, което наистина така върви напред и се развива. Така, с добрите културни мероприятия, с добрите връзки с църквите, католическа и православна, с добрите контакти с училищата и с детската градина. Дори така наскоро особено съм доволен от това нещо. Организирахме една среща с една асоциация Солидарност от София, която се бори срещу наркоманията, и бяха обхванати така по-горните класове от основното училище и всички от гимназията. Така, надявам се, че тази среща е била плодоносна, защото много добре знаем така какво се случва с наркотиците, да, какво става с младежта. Просто от това съм особено доволен, и то е пак в духовното. Така понаправихме две детски площадки тази година. За съжаление не можахме да асфалтираме пътя, но надявам се тази година така държавата да поизостри уши, защото най-вероятно на пролет ще събера подписка, която ще бъде дадена на министър Караджова. Защото тези 200 000 лева, които бяха предвидени за асфалтиране на изкопа след полагане на част от колектора за канализация в Белозем, държавата ни ги взе. Аз наистина съм съгласен така правителство, прокуратура, съд да проверява по какъв начин са спечелени проектите, по какъв начин са изпълнени, и ако наистина има така нарушители, ако има крадено, нека да ги карат затвора тези хора, но защо да пати едно 5000-но село? И коли чупим и дупки е страшно, просто е много страшно. Касае за една отсечка от около 30 метра и не знам... Огромен проблем, огромен, и всички така негативи идват върху мен. Хората не знаят, че селския кмет няма собствен бюджет, няма така средства. Колкото и желание да имам, няма как да го направя това нещо, за съжаление.
но се надявам тази година, така е обещанието на депутата Плачков, че да, ще помогне така в тази насока. Също така съм говорил с кмет Антонов. Също така и от негова страна усещам, че има желание да бъде свършено това нещо. Дай Боже така, дядо Господ до година да ни даде повече сила, повече мъдрост и плюс това се надявам, че идват и избори. Всеки ще гледа да се докара, да каже, вижте аз какво направих. Затова, че се надявам, че този път ще бъде направен тази година. Идната година, 2011. Ние ви пожелаваме през 2011 тази проблемна отсечка вече да не е проблемна и гладко да се возите по нея. Нека да направим и едно пожелание към към нашите зрители, вашите съселяни от село Белозем за новата година. Аз пожелавам на всички най-напред така чистото човешко пожелание, всички да бъдат живи и здрави, тези, които ни гледат, семействата им, близки, приятели, Белозем, Раковски, България, света, така човек трябва да бъде позитивно настроен, аз преди малко казах, и така да вярва в доброто. Имате предвид, вярваме ли в доброто, то идва. Така е. Ами на здраве, ама вие сте с минерална вода. Защо така с минерална вода? Аз съм въздържател за клет. Нищо тогава. На здраве от екрана на канала М. Весело посрещане на новата година. И на вас ви желая повече да работите, повече неща да отразявате. Дай Боже, само позитивни неща да отразявате. И ние така искаме. Мерси.